Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е смесител за мивка в баня от серията Teka Aura. Вариантът, който ви показваме в момента е с синьо покритие, но моделът се предлага и в други цветове. Покритието, освен че е в цвят, то е предназначено против пръстови отпечатъци от пръски от вода и се поддържа изключително лесно. Самият дизайн на смесля виждате как изглежда. Ръкохватката и чучурът имат правоъгълни форми, но завършват обло, както и самото тяло на смесля обло. Това е направено умишлено, за да може смесля да бъде комбиниран добре с мивка с обли или правоъгълни форми, както и с останалите артикули в банята, независимо от тяхната форма. Виждате движението на ръкохватката нагоре, надолу и настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Чучурът е висок 8,3 и е дълъг 10,5 см, аераторът е под наклон, който прави смесля изключително функционален и удобен за употреба.